Да. Абе, виж, що ни мълства? Виж го, той пак шава. Аз казах това и това. Не! Казвам аз благородно. Господине, тая чест за колко имаш, а? Ти си училищен настоятел? Аз същото му рекох на Варлама. Рекох, абе, избрахме те училищен епитроп. Аз дадох глас за тебе. Сега ме посрамявате. Вярвай Бога, посрамявате ме. Същото. Видях, че той се победи малко. Да. И тогава той ми вика: браво имаш, Иванчо! Браво имаш! Дай ми рече. А Варлам най-напред не лягаш. Но най-подир ми рече: имаш право! Ето защо! Кажи, че го убедих целокупно. Но изведнъж като рече: гръбняка! Не възприем, аз те не възприем. Той е радолски капсъзин. Да ми стори той безчестие на портата. Не! Ма също и Варлам! Аз кажа, то смъртта убиец! Юда Искариотски! Дето го обезчести фамилията! Мълчи, бе, дивак! Господине, пади американец, благородно! Абе, виж, що ме викате като на глуме? И на всичкото отгоре и кафето ми... Кажи! Срам за българския народ! Защо? Срам! Чете ли ми се тие? Четете! Срам за българския народ! Същото! Срам! Хай да фърлим едни карти! Ама честно и почтенно! Честно и почтенно! Американски! Американски? Знаеш ли, как му викаха на неланския, ми по-ланския кадия? 4, 2, 6 и 3, 9. Ха! Кога? По-ланския. 4, 4, 8. Фърлей. Хаджи унози ли? Хайде, фърле, какво са майш? Малката, имаш ли да я вземеш? Ей, пригори ми ти душичката и прочие. Да, обирай. Мирончо, какво гледаш, бе? Везуви! Как фърла огънят им връз мъртвото море. 3, 4, 5, 10. Чакай! 9, бре, путай се! Долу, долу, долу голямата! Долу голямата, Ай, кучета да го еда. Аз па сметнах 10. Ами очи, сбърках. Наклия. Сбърка. Срам за българския народ. Мирончо, чете ли ми са дирето, бе? Чето го, бе. Ще те замоля честно и почтенно. Американски. Сега, кажи, Смионе, аз по един начин благородно, разбираш, ще унаждам играта. Да. Ей, тия пусти книги ни идат. Да имах сега една момичка. Чакай! Какво си има? Чакай да какво си имаш? 9 и прочее. Хайде, взимай. Ей, ма ти нямаш поверение на човека, бе! Ей, навиж, тия пусти спати не идат. Скозе фантито? Пак с фанти. Аз па рекох да не е цар. Видя ми се коронка. Фанти. Ей! Скозимаш. Виж, навиж, мома с мома, момче. Аз такава игра не възприемам. Чакай, любезни господине мой. Плащай кафетата и прочее. Защо разбърка книгите? Или вземаш хората за говеда? Бе, кой ти казва, бе, говедо? Аз не приемам докачение. Играем американски. Чете ли му за директор? Срам. Същото. Не открадна ли? Кой? Не уловихте два пъти. Лъжеш. Ти лъжеш!
лъжеш като братат циганин. Ти трупи срам за българския народ. И да ми не беше само така леврата, щях да го да убия. Според тебе, кое е по-велико докачение? Аз мисля гръбнак. Според тебе, кое е котката? Котката или гръбнака е по-велико докачение. Мълкни бе, Иванчо Йотович, ничтожни! Свети Пантелеймон слага на магарето гонска глава. Лаха жила да видиш. Мироносов, аз за това горделиви дари ще му разборя магаришките уши. Що речи? Ама после. Ела да видиш тук смъртта на Максимилиана в Мексико.